Не мога, най, има за тях. Какво правиш те си? Сидя. А, на, абе, ти си тези джапанки. А не и на Моника. Какво правиш? Тикток. Всеки ден тикток фагам. Вижте, тя ми го сбуда. Момичеш как бута колото. Нещо, дикенто ме ханц. Тайен, аз! Ей, Дина, пелен! Ох, Абел! Какво правиш? Ищем на колата. Yeah.